Президентът Росен Плевнелиев не отговори на телевизия СКАТ дали по време на възродителния процес у нас според него е имало етническо прочистване. Той заяви, че няма какво да добави към декларацията, приета от Народното събрание. Темата следи Мария Цветкова. На 11 януари Народното събрание прие унизителната декларация, която вменява тежка вина на нашия народ за насилствена асимилация и депортиране на мюсюлманите. В подкрепа на антибългарския документ застана и премиерът Бойко Борисов. Както е известно, вносител на декларацията е Иван Костов, но тя да е приета с гласовете на депутатите от ГЕРБ. Въпреки че президентът има представителни функции и основен фактор във външната политика на нашата страна, Росен Плевнелиев не пожела да изрази своето мнение относно декларацията. Господин президент, вие подкрепите ли декларацията, която прие Народното събрание, с която се осъжда възродителния процес като форма на етническо прочистване? Що за въпрос ми задавате, извинете? Декларация, която прие Народното събрание. Като Народното събрание категорично се е произнесло по този казус, аз мисля, че няма нужда от допълнително коментари. Думите на Росен Плевнелиев предполагат и каква политика ще води той спрямо решенията на Народното събрание, които се приемат с мнозинството на ГЕРБ. А отговорът е пасивна. Въпреки че президентът има правомощията да налага вето на закони, гласувани от депутатите, явно новоизбраният ни държавен глава няма намерение да го прави, дори когато има основание. Вашите спомени по време на възродителния процес какви са? Имало ли етническо прочистване? Да. Мълчанието на Плевнелиев по въпроса дали по време на възродителния процес у нас според него е имало етническо прочистване, може да говори много. Преди време Плевнелиев сам разказа, че по време на тези събития баща му съчувствал на българските турци, а родната му къща е била тайно скривалище за българите мухамедани.